Добър ден! Това е отново подкаста на Викинд и сега ще говорим за страшни легенди и страшни митове. От Ани и Дидити. Легенда е насякъде. Това са неща, които не са винаги истина, но понякога може да бъде като жива легенда. Някой човек, който е много... има талант в един вид. Сега започвам с историята на летящата глава. Това е историята на едно момиче, принцеса Тарауи. Съжалявам, името е малко сложно. И тя всъщност е живяла в Ангкор Ват, която е загубила една битка. Ангкор Ват е мястото, там столицата. Тя трябва да се ожени за един много важен човек, но като всичките истории такива, тя не искала да се ожени и искала да бъде с друг човек, някакъв селенин мисля. И някой ден е видял големи човек и видял как тя изневерява и казва, че тя ще бъде изгорена. В същия ден тя се помолила около 5 пъти на една жена, като вещица, и вещицата ти дала един еликсир, който я кара да не дали изгорят. На следващия ден гата изгарят, тя го изпила точно преди да изгорят, но само че тя не знаела, че еликсир трябва да вземе време и оставила само главата и част от червото й. И в днешно време е известна като Красу. Тя през нощта търси храна, хора разбира се. Много дълго време в Испания има едно малко момче, което живява с майка си, баща си и дядо си. Той е мразил, не ги е мразил, но не е бил най-респективният и дядо му винаги му казва да бъде да има повече респект към майка си и баща си. Един ден той е излязъл с баща му и той искал да има еленско, ако мога така да кажа, еленско черво за обяд. И баща му не успял да хване елен и момчето е взел ножа и му е взел неговото черво. Той се върна от тях и е сложил червото на масата и казва майка му да го сготви. Майка му го питава със страх, откъде си го взела, откъде си го взел съжалявам. И той отговорил от баща ми. И тя отново питала къде. И той отговорил, беше в корем. В тези думи, дядо му, който е нали, бащата на баща му, се отишъл в двора, сложил му един много тежък чувал на гърба. Удрил го е много силно, във всичките рани е слагал лимон и накрая казал на момчето да върви, да тича и е хвърлил двете много агресивни кучета върху него. Той всъщност в днешен ден е Есилбон, който си носи чувала пълен с кости. Той всяка вечер почва да свири една песен. Не свири, но като свирка една песен. И ако не го чуеш другите до сутринта, докато слънцето се издигне, ще вземе твоите кости също към колекцията. Но ако го чуеш, добре и няма да вземе нищо. Моята легенда е за убийца на тавана. Легендата разказва за семейство, живеещо в отдалечена ферма. И в един момент те започват да забелязват странни неща в къщата си. Предмети изчезват, други сменят местата си, чуват се странни стъпки. Дни след това всички членове на семейството са брутално избити от убиец, който през цялото това време се е криел на тавана. Истинската история зад тази легенда идва от 20-те години на миналия век в Германия. В началото на март 1922 година семейството на Андреас Грюбер, живеещо в отдалечена ферма, започнало да забелязва, че странни неща се случват в дома им. Именно изчезването на ключове, странни стъпки, водещи към тавана, мистериозно появяване на предмети на необичайни места. Те съобщавали в полицията за всичко това. Но тъй като нямало потенциален извършител и до ден днешен техният убиец все още не е открит. Историята ми сега е за Кушисаке Яна, която е една японска легенда. Ако някой също знае, може да ме поправи някой път. Но да. Нормално оригиналната история, която аз знам, е, че един самурай се оженил за много красива жена. И тя всеки ден е питала, красива ли съм? Всеки човек, който е минавал. Един ден самурая разбрал, че тя му изневерява и изрязал устата.
питне цялата, но малко от устата, като Джокера, малко като усмивка. Тя също я ударила в сърцето и тя също през това време умрела. Ден днешен се казва, че в Япония тя носи една маска и пита на някакви затъмнени улици, красива ли съм? Ако каже да, ако кажете да, тя ще си махне маската. И ще види, ще видите устата, която е малко деформирана. После ще пита отново, ако кажете да, ще направи също нещо, което е стана на нея. Ще изрежа устата и после ще те удари в сърцето. Но ако кажете не, веднага ще те удари в сърцето. Две неща, които да кажете, да хвърлите бомбони на земята, защото тя много обича бомбони и сладки неща. И второто е да кажете, че изглежда нормално. Следващата легенда е за мистериозната жена на пътя. Това е една от най-старите известни градски легенди. Закъснял шофьор кара по самотен път и вижда жена на безлюден път. Нали, просто жена стои на пътя. По пътя вижда сама жена. И решава да закара до дома й. Когато пристига обаче до посочения от нея адрес, тя изчезна от колата му. Малко след това разбира, че жената е починала. В автомобилна катастрофа. На същото място, което я взел преди много години. И се твърди, че ако отидеш на това място, може някоя кола да вземе просто от някъде да се появи и да те пусне. Следващата легенда е за къщата на ужасите. По тази идея се правят много филми. Идеята за да се направи филм на ужасите, в който младо семейство се нанесло в къща, нанесло в къща, където се извършило свирепо убийство, е повече от изтъркана. Интересното обаче е, че тя се основава на градска легенда за ужаса от Амсвил, САЩ. През 1977 година семейство Луц купува къща в малкия град Амитивил. Без да знаят обаче, че няколко години по-рано там Бъч Дефео убива майка си, баща си, двамата си братя и двете си сестри. Семейството Луц се изнася от къщата само 28 дни. След като се изнесли, като според легендата, семейството Луц се изнася от къщата само 28 дни, след което се нанесли. Като според легендата, те са тероризирани от същите демонични сили, които били обладани и Бъч. Значи, следващото нещо, което е българска история, което не е странно, но да. Самодива. Това е нещо като сирена. Не сирена, но има много хубав глас. Историята е за Иван, който ти имали в армията и на третия ден, вечерта, или той трябва да пази вечерта. Вечерта чува една много хубава пеене и вижда една жена. Колегата му Димитър му казва да натива там и да гледа жената, докато той тръгва. Той казва на самия командир, код сирена и всички са отишли там. Но само, че после са видяли, че тя няма да ходи никъде, затова са тръгнали. През това време Иван чул това пеене и решил да тръгне там. Когато се приближил към нея, жената е била адски красива, но когато се приближил още по-близо, жената се е станала много грозна. Тя се почна да тръгва към него, да се опита да го изяде, само че той е застрелял. За тези 5 секунди, когато е мигнал, самият труп се изчезна. Самите песни, които сирената самодивата изпява, са били много хипнотизиращи. И само човека, който иска да хипнотизира, тръгва към там. На следващия ден той разказва всичко на колегата си и той му разказал за самата история. След този ден, след третия, на четвъртия ден, Иван се тръгна от армията и се решил просто да направи толкова много рисков. И това бяха легендите за днес. Довиждане! Виждане!